Кажи здравей на камерата. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да видим какво ще открием днес, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Помните, че миналата седмица се опитахме да направим рекорд за най-много абонати за един ден в TikTok видеото. Ами, не успяхме да го минем този рекорд, но бяхме близо до него. Тогава успяхме да стигнем до цели 228 нови абоната. И от миналата събота до тази сме с цели 632 абоната напред. 2/3 от 1000 за седмица. Много добре бих казал. Вече ни остават под 7800 човека до 500 000. Със всеки изминал ден се доближаваме все повече и повече и направо нямам търпение. Едната изненада ще бъде със сигурност обявена през март месец, така че до края на февруари трябва да гледаме да сме ги избутали. Единственият проблем е, че февруари е с 28 дни. Ще бъде трудно, но не е невъзможно. Така че отивайте и се абонирайте още един път да ви го кажа. Също така за последен път този месец искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моят промокод HEX. Използвайки него в техният сайт получавате първоначален бонус до 100% или 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети депозит отново бонус до 100%. Те важат само за нови акаунти или такива, в които все още не е правено депозит. Вие не играете казино, ако сте под 18, линк към техният сайт долу в описанието, а сега да започваме. Майко мила! Ай, си продължава да спи! Ах ти пичо! Само не мога да разбера тия плочи на етажите от какво са направени, че пичовете си влизате и така през тях. Това се е случило на 11 януари. Здравейте, приятели, трябва да ви 40 лева, а имате само 20. Няма проблем, сега ще ви покажа как да си ги отвоите. За целта ви трябва само това огледало. Хайде, маме! Къде? Хайде, че закъсняваш за психолога. Не! Винаги умирам докато го гледам. Какво имаме тук? Кутия, която... О, леле, и мишка! Той включи женския режим. Не! Опа! Съблякоха те. Когато не си изтрезнял. А, не. Всъщност очаквах да се прибият. Замина пицата, браво! Здравейте, колеги, университет е България. Аз ще ви водя лекциите. Лекциите започват в 5:30 сутринта във вторник и свършат към 6-7 привечер в четвъртък. Някакви въпроси? Някакви учебници по този предмет? Добър въпрос. Учебникът е лично мое производство и струва 350 лева. Няма в книжарниците, затова го купувате директно от мен. Извинявам се, няма да мога да си го позволя. Какво каза? Няма да мога да си... Фу, студенти, без учебник няма да завършат. Има ли някакви други изисквания? О, да, без... Ще ходиш да работиш, за да си купиш учебника и за да завършиш и да напълниш гушата на този професор. Подхилкване, без говорене, без пане, без наркомани, без загубеняци и без девствени. Изпитът на края на семестъра дори аз не мога да го реша, но за ваш късмет приемам подкупи. Довиждане. Здравейте, колеги! Е, това накрая вече изкърти всичко. Е, той го каза, плащаш, минаваш. Унесе се. Утре носете съответната сума. Ха-ха, ясно. И какъв е смисъл да учиш тогава? Забрави да кажеш приликата с действителни лица е напълно случайна. Ха-ха, това ли ме очаква? Еми, явно. Какво правиш, бе? Кво гледаш, бе? А коя си ти? О, извинявайте, аз по навик. Миличкият човек. За кого да живее, брат, като ти нещо умре с писал? Да, нали? За кого си поша газа, след като пак сера? Това не е. Предното да живота, а? Бе, спре, да. Там за това не се къпа. Не, аз писал. Пак се чуват. Твоя ме тук. Не чуват. Три. Три паса. Три пъти. Три пъти. Три пъти. Добре, тази жена се навиде, мога да повярвам. А толкова по-млади отказват да участват в такива неща. Ебала. Оп, още един път, браво. Айде, дай пет. Спечелихте си? О,
Не, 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 спечелихте награда, награда. Любата жена отказва. Е. Не, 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 от сърце. Добре се разбирате ли, че? Всички сме равни на този свят. Така е. Заповядайте, заповядайте. Всичко добро. Айде да се черпиш два дюнера. Чао, чао, успех. Чип за 12 лева. Улеле. 35% power. 25% въртяш момент. Аха. Всичко плюс нитро. Много ще вари. И колата заминава. Това ако си го вкарам в моята кола, не знам какво ще се случи. Обичаш да завиждаш, но на мене грам не ми дреме. Е. Защото I'm го бях savage забравил. I'm защото savage. I'm savage, bitch. I'm savage. Не. I'm... Първия коментар убива. Легендата каза, че той до ден днешен е севич. Ха-ха, ясно. Само легендите помнят това. Някой от вас не беше тагнал на това видео с реч реакции на различните държави. Значи трябва да има България. Мали, това е аз ядоса. What? Абе, майка ти, дева! Тъп циганин седи тук от 30 часа и нищо не прави през цял това! Абе, да ви кажа честно, мисля, че монстъра рейджва повече от това. Особено в едни предстоящи видеа, които ще видите. Не мога да повярвам. Бате, бъби! Не мога да повярвам. Натварете му се съсипа живото. Как ще си стегиш лига, бе, момче? Как ще си стеглиш, бе? Абе, мамо! Трябва да го даваме Ники за осиновяване. Не мога да повярвам. Стига, че половината му живот мина в гардероб, пък и сега ще го дават за осиновяване. Остава тук. Мама мия! Ко правим? И той не знае. Охлажда се, май. Who is this coming into my home? Флема... Оу, змия! Добре, де, защо той е пич? Я прави да изглежда сладка. Who is this coming into my home? Като аз съм... Готини съм, а само като са зад стъклото. Какво правят тези? А не е ли в Африка? Защо хъбят водата? Човека зад камера се напикава от смях. Пичуе, мисля, че правите грешка. Леле! Сега половината замина от... Едно прехвърляне. Лошо, лошо. И сега този ще успее да прехвърли успешно на задня. Отзад някакъв малък шебек прави циганско колело. Айде давай! Така. Еми... Еми, риб вода, после да не се оплаквате, че нямате. Когато се прибереш, не е толкова лоша, брат, след силна вечер. Защо ме боли? Чакай! Какво си направил, бе? Какво си направил? Оу! Оу! Бог да ти е на помощ. Но ще те боли още дълго. Какво е това? Закачалка? Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Да! Идеално! Излез така навън! Защо не? Какво става тука? Ау! Ти беше пранкнат! Залепи на цялата стиксо и си тръгва просто. О, диджей! Я, оме! Здрасти! И левака, който се прави на Емили. Ало! Превключи на друга мацка. Ало! Как си? Добре съм ти. Я съм добре. Войс чейнджера от Зръмчо. Много си готеничка. В момента съм в Германия на работа. Какво работиш? Аз ли? Да. Интернет. Да. Прекарваме кабели, интернет кабели. Аха, и не осъзнава, че това е фейк. Еми, много. Ти откъде си? Замина. Ало. Ало. Здрасти, много си готена. Пак същия глас. Вау, супер си. Направо си за мене. Аха. Ей, така, ало. Здравей. Здравей, миличка, как си? Добре съм. Вау, много, много са красиви.
Стига, бе! Не се ли усеща този? Откъде си? Откъде си, бе, миличка? Еми, аз съм от Силистра. В момента работя в Германия. Абе, кажи го 100 пъти. Да, там съм, бе. Виж, виж. Чакай, виж. Ще ти покажи града. Ехе! Виждаш ли града? Аха, вижда го. Аха, интернетът ти... Вау, много си яка. Аха, на всяка едно и също. Ай, прати ми... Прати ми телефонния си номер. Вау, много си хубавица, бе. Няма. Ало. Здравей. Здравей, много си красива. Айде, стига, бе, не му и умръзна. Вау, нап... Сети се да скипне, брат. Майко! Левака се напика. О, диджей! Здравей ти! Аз? Здравей, Мечо! Нали ви кажа здравей ти? Не ти, ма! Кой? Кой? Онзи! А? Задъра. Здравей ти! Не се разбира, бе! Абе, здравей ти е един цяло изречение, не е по-отделно, ма! Чиче, всеки ден за мен е като Йорданов ден. Що? Защото като стана и се хващам за кръст. Знаеш ли, че всеки ден за мен... че. Хера! Кучето ми нещо се е разлаяло. Я чакайте да го взема малко да го потормозя. Значи той дебелото си беше легнало и не щеше да става. Кажи здравей на камерата. О, милото. Си ми дадеш ли целувка? Айде. Идвай да спиш, прасенце. Кво става тука? Това пяна ли е, кво? Или пухче? Май пухче. Край! Вдиша го! Как работи моето търпение? И сега изведнъж! Дай му! Айде, алелей! Нали? Аз съм тъй. Как идиотите проверяват дали котлона е горещ? Ау! И как аз проверявам дали котлона е горещ? Ясно! Когато се опитват да те свалят 0-3, но ти вече си леличка на 23. Олелей! Кога мина той време? Абе, все още ми е готино, макар и да станах на 24 тая година. Ама не искам да нараства това число. След много работа, много спестяване, много труд, много чистене на талас. Май не G-класа, че нещо... Най-накрая успях да си я купя. Лошо звучи на фон. И? Какво ще извадиш? Ръчна количка! Кажи честно. Ако се помислите за тъпи, сетете се за мен, който направи скриншот, за да покаже как му се е разлепил протектора. 1000 IQ, брат. Жената легнала, да. Отварям вратата, жената без гащи и ми е неудобно, и направи забележка, поне гащи се обуй. Жената легнала, Станало му е неудобно. Интересно. Аз мисля, че друго трябваше да ти стане, ама... Чай сега, зависи това преди колко години е било. Ако е сега, да, възможно е да не ти стане. За жалост. И първият коментар, абе, Деро, вземи я, измъндра се. От неудобство не можал да излезе от стаята. Когато си инфлуенсър и мъжът ти... смачка тортичката преди да я снимаш. Колко тъжно погледна. Изабел, събувай ги тези пантофи. Нищо няма да събувам, обяснявай ме. Но хичите няма там, че те. Две неща не мога да разбера. От той нещо... Аз това така и не разбрах от коя песен е. Дупи, за да се получи. Не разбира се. Аз нямам, гледай поста. Нищо не става. Ама не ти трябва дупи, той е танцово движение. Добре, ти после. Ама ето с част. Няма такава част. Положение, че не знам как е оригиналния танц. Освен това, тук се чака. Първо чакаш мен и после си ти. Аха. Аха. Добре. Ай, давай сега. Ам ти? Ама душице няма такова танцово движение. Ти гледай ги мацките как танцуват.
Ага. Добре, не, нещо подобно е. Аз ги видях, те, тук е така с... Е, така и... Ти по цял ден говориш то станци, пак нищо не се разбрава. Добре, добре, хубаво. Айде, ако искаш отначало. Раз, два, те правят нещо е такова, ама аз не искам да се размяткам. Изабел, оле... забравяй ги те с пантофи. Нищо аз няма... не искам да се размяткам, еми, накрая нищо няма да стане. Аз в два през нощта. Я, Лидия е коментирала. Може да открия от коя песен е това. Но тук никъде не виждам на корицата такъв танц. Еми, ще остане да си гадая. Ако вие знаете, напишете долу в коментарите да разбера най-после от коя песен е тоя танц. Пичове, един лайфхак за тези от вас, които спорят с жена си какво да ядете всяка вечер. Гледайте. Вен, се познай, какво ще ядем днес? Суши. Да. Оооо! Много добро. Пробайте го и вие. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!